Българската национална телевизия представя. Спектакъл, изпълнен с кръв, убийства, престъпления, секс. Какво си каза, като на 20 години стана шампион в едно от най-сините волейболни първенства в света? Че съм една от малкото късметлики да живее това нещо. Има едно нещо много важно, ако решиш да пишеш. Да. И то е да си супер чувствителен през цялото време към всичко.